Здравейте, хора! Криско е тук и с моят приятел Валко. Сега ще играе 99 Nights. Той сега си прави домашното. Сега. Но аз ще му взема неговото место. Той да играе 99 Nights. Това е толкова бавно, като заредени. Ти си толкова смешен. Добре, почнахме играта. Да, 7 дена. Моля те, дай ми да влезна вътре. За 2 хора. Няго! Survive 99 Nights. Fire. Microphone. I will chop down. Добре, хора. Аз ще спринтвам. Умри! Хайде, дурво! 13. Много странно. Добре, време да го слагам. Добре, фиат. Винаги трябва да слагаш много дърва, да може по-големи да става света. Вижте, хора. Намерих стотинки. Добре. Винаги събирай много стотинки, като винаги събирай. Да, събрах един. Добре, хора, качваме се горе. Какво има вътре в този чест? Биндеч. Добре, ще го взема. И това. Ще го взема това. Имаме нещо друго. Майко, вива. Трябва... Чакай. Добре, кажи го, повтори го. И сега да ме какво си казал, нищо не са те чули. Добре, хора, Здравейте, хора. Моля ви, абонирайте се за този канал, защото ще бъда най-якото.
Еми хора, абонирайте се в този канал. Също ако не, аз ще ви дойда в вашата къща и ще ви изяда кучето. Майтапа се просто. Да, майтапа се. Да, и също, ако се абонирате, ще правим най-страхотното видео. Да, и ние сме сега 5 минути и сега ние сме 5 минути вътре в играта. 5 минути. Да, 5 минути. О, храна. Да. Дай ми храна. Ит. Имаш и бомбони. Ами изядох ги всичките. Хора. Чакай, какво има вътре тук? Моля да малко сок. От въздуха. Сокът има вътре нещо. Гунсот. Виж. Какво има вътре? Сок. Виж, така тъчно, виж. Какво? Хора. Да, не е гадно. What the fuck? Това е много странно. Я го вземи. Но в турбата. Как мога да го... В турбата и е това натисна. Далеко това, но аз знам как се играе играта. Аз ги играх преди. Колко дена ти оцелял? 36. Защо се смееш? Защо се смееш? Ето много малко. Направи се по-бърз ето от тук. Да, знам го. Ама направи се така ще гони една и после ще се убие. Ние сме в слънчевото. О, вижте хора, заяк. Ако се с фенера... Умри, заяк! Умри! Ако сетиш на Елена в очите, той няма да те убие, а ще спре. Сега сме 7 минути вътре в това нещо. Ако сериозно, това ще се случи 1 час. Казвам ви. Ще стане 1 час. Чакай първо да слагам неща вътре. Не, тук не искам. Дай му на тези сега да се прави. За какво е за това? Не, сега виж какво ще направя. Храната ми! Хайде. Сега се Това е твоя трета. Така, виж сега гледай. Да, знам как се играе. Не бе да гледаш просто. И така, гайс, казах ви. Ей, играта за ви. Сега сме 7 минути вътре в това. 8 минути. Играта за ви. Човек, играта е толкова... Човек, това ще стане 2 часа. Ако продължим. Играта за ви! Забили? Не! Не мога да убия никой. Играта още работи, но не е добре. Телефонът ти е на 20%. Съжалявам, просто е забито. Но аз служих повече! То е забито и... Заби. Не сме 9 минути вътре в това нещо. Ако стане един... Това е просто да го качим така. Добре, хора, съжаляваме, защо не можем да победим играта.